Шуменският университет епископ Константин Преславски изпрати випуск 2020. На церемонията бяха връчени дипломите на над 400 абсолвенти. Те бяха приветствани от ректора на учебното заведение професор Георги Колев. Следвайте делото на нашия патрон, не опетнявайте името му и никога не забравяйте, че сте последователи на нашия университет. Генералният директор на БТА Кирил Вълчев връча специална грамота на Елеонора Петкова, завършила с пълен отличен специалност предучилищна и начална училищна педагогика. Искам да благодаря от името на всички свои колеги, на тези допринесли най-много за нашия напредък. Това са нашите преподаватели. Те ни дадаха най-големият тласък, за да станем знаещи и можещи специалисти, съвестни и отговорни хора. Скъпи колеги, нека днес си обещаем да бъдем дръзки и смели, да имаме куража да следваме сърцето и интуицията си и да не спираме да търсим оптималния и работещ механизъм. Нека не спираме да развиваме и винаги да си поставяме пред себе си по-високи критерии. Шуменският университет празнува днес и патронния си празник. Денят на светите Константин и Елена е празничният ден, който ни събира тук, в памет на нашия патрон, духовен настойник и водач, епископ Константин Преславски. А какво събира хората заедно в един празничен ден, ако не вярата и упованието в нещо, което могат, искат и трябва да следват? Вярата, че знанието е сила, врата и път към онова постоянно и вечно утре, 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 което търсим с надеждата, че ще бъдем по-добри и по-добре. 10! Сила! Всички! 10!